Сряда вечер от ефира на канал 6. Вие гледате Акценти. Добър вечер, госпожи и господа. Само на гласове от Сливен и градовете на областта ли ще разчитат от ЕНП и как ще привлекат към себе си жителите и на малките населени места? Разговор с Тодор Василев, водач на листата на партията в Сливен, и с доктор Емил Милев, трети в листата. За и против целодневната форма на обучение в училище. Как скучните проекти оживяват в училищата, ще ни разкажат експерти от РИО Сливен. И още немските документалисти Анна Аерт и Фалк Мюлер правят филм за именитият цигулар Георги Калайджиев и неговия музикален проект. Всичко това тази вечер в Акценти. Тодор Василев, водач на листата на Единна народна партия в Сливен, и доктор Емил Милев са гости по първата тема в предаването тази вечер и аз бързам да ви ги представя и да ги поздравя с добре дошли. Здравейте, господа! Добър вечер! Доктор Милев, аз предлагам да започнем разговора си с вас. Вие сте по-малко познатата фигура и по-малко познатото лице. Вероятно ви познават повече като добър лекар и професионалист. Как ще работите за това да станете и по-разпознаваем като кандидат за депутат? Вижте, моето съгласие за влизане в листите за депутати беше основано на факта, че в здравеопазването има много проблеми. Това, между другото, щеше да ми е и втория въпрос. Единствено здравеопазването ли ще бъде акцент и приоритет във вашата работа? По принцип единствено здравеопазването. Край на краищата, аз съм лекар, това съм работил. Знаете къде ви е силата? В кухнята съм на здравеопазването и там мога да бъда и полезен. И говорейки с моите приятели, защото аз искам да подчертая, че не съм член на ЕНП, съм от тъй наречената гражданска квота, поканен. За това също ще говорим по-късно. Понеже моите възгледи за здравеопазването съвпадат с възгледите на Единната народна партия, затова и се съгласих да работя. И по принцип моя акцент за популяризиране на това ще бъде именно батака, в който се намира самото здравеопазване. Проблемите в здравеопазването са и тези, които доведоха до това да бъда сложен в листата за Ямболски избирателен район. Да, трябва да кажем, че там всъщност вие ще се водача на листата. Голяма част от моите пациенти са от Ямбол. Поради липсата на кадри в Ямбол. Тази, така да се каже, прагматична причина е основната. Да, това е основната причина. Добре, откакто е започнала демокрацията в България, непрекъснато се правят реформи в здравеопазването. Всяко следващо правителство идва със своите нови предложения и като че ли отрича всичко направено от предшествениците си. Вашата идея каква е? Действително ли е хубаво всичко да се зачерква? Има ли какво да се възприеме и да се продължи работата по него? Виж, в здравеопазването преди много години имаше много хубави неща, незнайно поради каква причина се унищожиха. Самия факт, примерно, за специализация на лекарите. Преди години, когато аз бях млад лекар, желанието за специализация беше много просто осъществимо. В смисъл, всеки от нас избираше каква специалност би желал. Отиваше при главния лекар на болницата, подаваше една молба, която се разрешаваше, след което се осъществяваше самата специализация. Самия лекар се ориентираше коя база да ползва и така нататък. Сега в момента, незнайно защо, поради каква причина, за да запиша специалност, аз трябва да се явя на изпит и то, забележете, по въпросник, който е за защита на специалност. Хубаво,
Значи аз като изкарам 4 или 5 на този изпит, който е за защита на специалност, и те по-добре да ми дадат специалност, какво да защитавам специалност. И вкарването на някакви бройки, незнайно как, ограничени. И това е основната причина, при която много млади колеги в момента не могат, нали, да запишат специалност, въпреки че много от тях, работейки примерно като кардиолози, нали, без специалност, тоест, са според много вас добри. има много такива различни детайли, които за, както се казва, нас, просто смъртните всички пациенти са незнайни и незабележими, но които създават спънки в работата на вас, медиците. И вашата идея, намерение Да, в смисъл, аз имам няколко основни идеи, нали, които, нали, намират, нали, подкрепа, нали, от самата партия, защото за Единната народна партия приоритета е здравеопазването. Нещата са прости, но просто трябва воля за тяхното решаване. Няколко стъпки трябва да се направят за 1-2 години и нещата ще се изчистят в здравеопазването. Да се решат и да се променят. Господин Василев, доктор Милев току-що каза, че е от гражданската квота. Всъщност, Единната народна партия как стигна до това решение да приема в структурите си и такива кандидати за депутати? Това ваше решение ли, или по-скоро беше като така продължение на волята или изпълнение на волята на протестиращите, защото февруари месец протестите, след като стана ясно всъщност, че недоволството е заради високите сметки за ток, оттам нататък следващото като че ли искане, около което всички се обединиха, именно беше присъствието на граждани, на граждански квоти в листите. Не е това причината. Единна народна партия от самото си начало, тя винаги бе отворена към всеки един, който може по някакъв начин да помогне, експерт. Това не е първият случай на приемане в листите за кандидат-депутати на хора, които не са членове на нашата партия. Мога да ви дам пример с Сливенската листа преди 2 години на местните избори. Не само в Сливен, в цяла България имаше граждански квоти. Това е политиката. Ние не можем да задължим един човек да го ангажираме политически и той, ако не се съгласи да влезе в нашите листи, ние по някакъв начин да го изоставим. При положение, че той може да помогне със своите знания, със своята компетентност, той е добре дошъл. И целта на Единна народна партия е да се събира експерти. Хора, които могат да се вкарват хляба с професията, с ръцете си, а не целта да бъде просто професия политик. Като тема, което анонсирах, свързано с вашите 2 имена, е дали действително ще разчитате само на гласове от Сливен и от по-големите градове на областта. Имате ли вече готов план за действие, как ще процедирате с жителите на малките населени места в областта? Важни ли са за вас те като гласоподаватели? Как ще ги спечелите? Лично за мен гласоподаватели в по-малките населени места, те са най-важните, защото те са най-малко информирани. Те успяват да научат за определени партии или въобще да следят политическия живот единствено от телевизора, от това, което им се представя. А в същото време малките партии като нас оставяме така малко изолирани, малко в сянка. Ние ще наблегнем на малките райони, да направим по-голяма реклама, да им обясняваме малко повече, да разберат, че те имат друга алтернатива, освен 3-4 водещи политически сили. Как мислите, че ще се случи това? Какво предвиждате? С много обиколки, с много разговори, с много обяснения, съпоставки, всъщност да видят, че наистина има една алтернатива, не е строго канонизиран избора, който те ще могат да направят след 1 месец. Вие казахте, гласоподавателите в малките населени места са най-неинформирани. В този ред на мисли според вас, каква е в момента, въпросите ми са и към двамата, каква е в момента информационната кампания? Изобщо кампанията, която се води в момента в страната, информационна ли е?
Дава ли тя достатъчно информация на всеки един българин да направи верния избор той на 12 май? До сега не сме чули от нито една водеща политическа партия какви са им идеите. До момента тяхната цел е да показват скандали, да омескарят конкурента си. В същото време никой не предлага наистина стъпки, които да по някакъв начин да подобрят състоянието на България. Много проблеми има, много скандали, но не трябва да се влиза в това русло на оплюване, защото в един момент на хората просто ще омръзне да гледат по телевизията как двама се карат и нали, как се скубят косите. Лично за мен това не е поведение на едни истински политици. Те трябва да застанат пред камерите, хората както са отчаяни, те трябва да видят някаква светлина. Да видят, че има наистина хора, които могат да предложат алтернатива и да предложат реални решения на големите проблеми, които има в момента в България. Доктор Милев? Аз искам да продължа неговата мисъл, нали, с това, че когато се прави самата кампания, нека да се излезе с 2, 3, 5 неща и да се каже. Защото в момента, нали, всички говорим здравеопазване, доходи, дребен, среден бизнес, нали, там общи приказки, пенсии е добре, хубаво. Кажете. Какво се пропуска, нали, според вас? Как ще се направят тия неща? Нали, дайте 5 неща. Значи аз като говоря за здравеопазването ще кажа, аз ще искам това, това, това и това. Нали, това може да се направи. Това е правилната, нали, политика и това ще гоним да го направим. Нали, ако става въпрос, примерно, за пенсии или за доходи, ще се направи еди какво си, еди какво. 5 неща да са. Но да има 5 крачки, нали, към направата, да знаят хората, нали, че примерно да не очакват, че щом минат изборите, веднага заплатите ще се оправят, всичко ще се оправи и така нататък. Няма да се оправи. Нали, тази партия, която дойде на власт, нали, в случая НП-то, нали, ще ги постигне тези неща в рамките на 1 или 2 години. Нали, конкретно, точка 1, точка 2, да се изпълнят тия неща и да се разбере, че действително се работи за този народ. Защото в момента... Как според вас трябва да се процедира при положение, че действително българинът е заситен, пренаситен от всякакъв вид обещания? И в сферата на здравеопазването, и в сферата на социалните дейности. Било то заплати, пенсии, както казахте вие, доктор Милев. Обещания, накрая без покритие. Действително е така и е много трудно в момента да убедиме хората, защото всеки, нали, който е срещу нас на екрана, ще каже, това са поредните, нали, които идват. Нали, аз в момента не мога да обясня, нали, примерно, колко съм хубав. Няма как да обясня на хората. Единственото, което, нали, могат хората да направят, е това, тези, които примерно ме познават, нали, и знаят, що за човек съм, нали, отново да повярват, така както вярват в мен, нали, когато идват в отделението, и да повярват и в това, нали, че аз ще мога да направя нещо, защото те знаят, че аз никой не съм излъгал. Нали. Затова, нали, тръгвам, нали, от хората, които ме познават, моите пациенти. Те ме познават най-добре като човек, колко струва. Такъв ще бъде вашия път да достигнете и до останалите... Да, и до хората, нали, които не са имали контакт с мен. Трябва, само извинявайте, че прекъсвам, и трябва да се поставят реалистични цели. Не можем да казваме как ще оправим държавата за 800 дни, или как ще вкараме всички в затвора, или как тройната коалиция всички ще бъдат подведени под отговорност. Няма как да стане. Трябва реално да се обясни на хората. За определен срок ще бъде постигнато това и това и това, което ще доведе до еди какво се, еди какво се, еди какво се. Тоест, реално, хората наистина да видят, че целите, които се поставят, могат да бъдат реалистични.
Не може да се обясни как за една година кажем, ще ви увеличат заплатите 2 пъти. Няма как да стане. Някой трябва да дойде отгоре и да спусне. Някакво чудо трябва да стане. Просто трябва, наистина трябва да се, вече на хората им е мръзнало да бъдат лъгани. Трябва да им се казва истината, колкото и да боли, но хората да разберат чрез истината, че има шанс да се подобри тяхното състояние. Днес стана ясно нещо интересно, че държавата ни е произвеждала излишна електроенергия. Върховната касационна прокуратура е образувала наказателни производства за нарушения в енергетиката. Има наказателно производство срещу Националната електрическа компания, както и срещу констатиране нарушения на шефа на Министерството на икономиката, енергетиката и туризма, на ДКЕВР и на ЧЕЗ. Всичко това ви го казвам, защото всъщност тези проверки на прокуратурата станаха факт след протестите, за които говорихме преди мъничко през февруари. А пък преди това имаше един референдум, в който малко или много българи се включиха и участваха. Вие тогава, ЕНП, имам предвид, бяхте категорично против строителството на нова АЕЦ на Белене. С днешна дата как ви изглежда това решение? Положителното е, че както мисля, че миналото или по-миналото предаване казах, че има поне някакви стъпки се правят наистина за разрешаването на проблема в сектор енергетика. Тези резултати не са очудващи нито за мен, нито за Единна народна партия. Ние от години се занимаваме с енергетика, с проблема Белене. От години казваме, че има проблем, че има един кръг от олигарси, които работят за свой интерес, че произвеждаме повече ток, отколкото се консумира. Това го тръбихме от много преди референдума, но нямаше кой да ни чуи. Трябваше политиците или отговорните лица да се стресат, след като хората излязаха по улицата. Ни говориха за складирането на студения резерв, че било нормално да е такъв голям процент. Ето всичко излезе наяве. Но защо в България трябва да се стига до решения или стъпки за решение на някакъв проблем, след като стане някакъв грандиозен скандал? Да, това е така, искрено се надявам наистина да се разчепка до край проблема в сектора енергетика и вече този сектор да се влезе в нормалното русло, да стане от днеска ахо-ихо и утре тихо. Просто наистина хората, които са взели с това нещо, да се вършат работа до край. Доктор Милев, вие имате ли какво да добавите по... Това е една така дълбока тема, че в край на краищата би трябвало да оставяме на органите, нали, които се занимават, да се види какви далавери има, какво има, как е било ценообразуването и така нататък. Но наред с всичко, нали, бих метнал, нали, една вметка, нали, защото много се говори за цената на тока. Нали, по-ниска, по-слаба. Ето, примерно, днес гледах по телевизията как нали, намалиха цената, нали, на тока за потребителя, но дигнаха цената на тока за дребния и средния бизнес. Значи, ЕРП-то нищо не губи. И другия важен момент, нали, който е то някъде се промъкна, нали, в митингите, но някъде се заглушиха за мен нещата. Това е за волтажа на тока. Защото една голяма сметка, тя не идва от надписване, нали? Тези подробности действително също се коментираха, да. А идва именно от ниския волтаж, който идва. И електромера си върти направо. Затова даваха, нали, там женския манастир в Търново, където 3000 колко лева, нали, сметка. И казват ли ми, няма проблем с електромера. Ми то няма проблем, естествено, че няма. Той си е нормален електромера. Но това, което се движи през електромера, не е нормално. Явно има някакви такива скрити подробности, които естествено, пак казвам, няма как всеки един от нас да ги наблюдава. Да се реши, въпреки че погледнато от една гледна точка, добре, хубаво ще сваляме с 2, 3, 5 стотинки цената на тока. И какво от това?
Тоест за вас това не е Хората... генералното решаване на проблема. Бяга се от него. Хората взимат 180, 200, 300 лева доход. Той като дали ще плати 150 лева ток или 130, за него няма голяма разлика. Цената на тока Въпросът е доходите на хората да се оправят. Да, нека да се видят тия далавери. Нека всеки да си понесе наказателната отговорност в това нещо. Но трябва да се мисли преди всичко за доходите на хората. Да могат да получават нормални доходи. Да се намерят пътища, по които те да бъдат увеличени. Вижте, само един пример мога да дам. Ние малко след референдума, т.е. когато станаха протестите и скандалите за високата цена на тока, ние тарахме едно краткосрочно решение за понижаването на цената на тока. Това е чрез понижаването на ДДС-то. Защо никой до сега не се е замислял като цяло за една диференцирана ставка на ДДС, както е в повечето държави? Мога да ви дам един пример. Белгия. Наистина, там цената на тока, ДДС-то си е 21%, което си е високо. Защото се води, че това е, как да го кажа, луксозна услуга. Но пък за сметка на това, ДДС-то на храните е 12%. А за строителните материали е 6%. Тоест, някак си се успява да се балансира, да кажем, скъпата цена на тока с по-евтината цена на храните. Трябва да се помисли за това. Много ще кажат, да, но е трудно да... Приложимо, може би. Не, че е трудно приложимо, но е тежко административно да бъде обработвано заради различните ставки на ДДС. Но, щом други държави се справят, що ние да не се справим? Ние обичаме да копираме. За съжаление, в повечето случаи копираме не по правилния начин. Защо не се замислим за един такъв вариант за решение, по някакъв начин да самите домакинства да придобиват повече неща, т.е. да имат малко повече пари за храна? Да. За финал на нашия разговор, след като протестиращите през февруари и през март много активно бягаха от политическо представяне, днес, след като заради всички тези протести, всъщност сега ще се провеждат тези избори на 12 май, ставаме свидетели обаче на това, че основните политически играчи като че ли остават БСП и ГЕРБ. За тях се говори като за едни партии, които навсякъде се определят като избираеми. Вие, представителите на по-малките политически сили, как се чувствате? Действително трябва ли да се говори и трябва ли да се прави подобно деление? До каква степен то е реално, закономерно? Аз винаги съм твърдял, че не трябва да се прави разлика между големи избираеми партии или неизбираеми партии. Трябва да се гледа на всяка една партия, на всяка една листа, която е от дадена партия, трябва да се гледа на тази листа като на хора, които по някакъв начин могат да помогнат държавата. Ние не можем да кажем, добре, ще им да гласуваме за ГЕРБ, защото ти е от Единна народна партия или други, те не са избираеми. Въпреки че са добри специалисти, има в тази листа готини хора. Има предпочитание, но предпочитат да се дадат гласа към ГЕРБ. Не трябва така да се разсъждава. Ето един пример, да кажем в Италия с партията на Комика, който влезе. Тоест, трябва да се гласува не само по симпатии, но и по експертност. Да, експертност, да. Защото както има експерти в ГЕРБ, така си има експерти в Единна народна партия. Така си има експерти в БСП. Така че трябва да се гласува по симпатия, по виждане, че наистина дадени хора могат да ти помогнат. Или виждаш в тази листа твоите идеи. Хора с потенциал някакъв. Да. Аз нещо мога ли да вмъкна? Да, разбира се. Аз съм за това, когато има някакви избори, всяка партия да бъде равнопоставена на другата партия. Да има равнопоставеност между партиите. В какво трябва да се изразява тази примерно говорим за ефирно време. Значи, какво означава, че ГЕРБ, БСП или еди кои си са парламентарно представени? Извинявайте, в момента няма парламент, няма партии парламентарно представени. Защо трябва
медиите да бълват, нали, колко са, нали, ГЕРБ, БСП, Атака, ДПС и така нататък, нали, а същевременно на по-малките, нали, партии да не се дава възможност. Преди 20 години, ако си спомняте, мисля, че на първите президентски избори, тогава беше поставен принципа за равнопоставеност на партии. Да, действително имаше и смешни, нали, ситуации, но в края на краищата според мен трябва да има една равнопоставеност, а не парламентарно представяне. На кой парламент са парламентарно представени? Нито ГЕРБ, нито БСП са парламентарно представени партии в момента. Ние нямаме парламент, така че те са една най-обикновена партия, наред с всички други партии, които са регистрирани за изборите. Задавате въпрос с един неочакван за всеобщата публика отговор. Така е на практика, да. Добре, господа, аз и на двама ви благодаря за това участие, за това, че бяхте събеседници в Акценти тази вечер. С вас, уважаеми зрители, ще се видим веднага след рекламите по канал 6 със следващата тема в предаването тази вечер.